Работата в офис среда пред компютър по 8 часа дневно води след себе си последствия, които никак не са за подценяване. Димитрина Сивкова е физиотерапевт от 17 години. Според нея тенденциите са повече от притеснителни. А обездвижването неминуемо се отразява и на физиката, и на психиката ни. Все повече заболявания, които са били характерни доскоро за по-възрастни хора, да кажем над 50 или 60, се срещат и при млади. Преди години повечето пациенти, аз съм физиотерапевт, идваха с главоболие, проблеми с шийни прешлени на гръбначния стълб, разни мускулни спазми, ръцете, нали, възпалени нерви и така. Но това са малка част от проблемите. Всъщност по-големите проблеми вече идват със сърдечно-съдова система, вътрешни органи и така, просто заседнали начин на живот обхваща не само опорно-двигателния апарат, наистина цялото кръвообращение, целият организъм, дори и психиката. Емил Даскалов работи в голяма компания в IT сектора. Въпреки че в разцвета на силите си, вече се обаждат болешки, свързани с работата му на компютър. Болки в кръста, в рамената, в просто със самото застояване се получават доста проблеми по тялото. Хората работят по повече от 8 часа на компютър, поръчват си бързи храни, което също води до разни проблеми. Така е в съвременния живот, за съжаление, такива са ни работите, повече пред компютър, повече вред, повече застоялост и трябва да има движение. Аз лично си правя упражнения в офиса, без да се преснявам пред другите хора, за да избягваме всички тези проблеми. А всъщност е нужно много малко, за да се раздвижим. Можем да правим упражнения и на бюрото си, в седящо положение и без да привличаме вниманието на колегите си или да им пречим. Техниките са простички, но ефективни. Обтягане на ръцете, завъртане на торса в различни посоки. Навеждане към ходилата и самомасаж са само част от малките хитрини, които ще раздвижат застоялото ни ежедневие. Всеки застой по-дълго от половина, един или два часа вече е вреден. За едната част на тялото ще е разтегната, другата обаче ще е скъсена и води до компресия. Просто трябва постоянно да се движат хората, когато имат възможност, когато усетят нужда, нали, дори дали да се протягат, дали да разтегнат, дали да направят малко активни дейности, нали, които да вдигнат малко кръвообращението. Още хитри техники за раздвижване в офис среда може да откриете на страницата на утрамаратонеца ни Красимир Георгиев в социалната мрежа Facebook. Той е категоричен, че седенето с часове зад бюро е не по-малко вредно за здравето ни от тютюнопушенето. А е необходимо съвсем малко усилие, за да обърнем гръб на застоялото си ежедневие, дори и в офис среда.